От Пловдив карам, човек. Споках тук в Стара Загора гума. Дай нещо да измислим за това нещо. Много съм мала. Да бе, човек, пак ще те спаса, няма проблем, имам перфектното нещо. Компресор Осрам. Става за гуми, става за колелета, става и за коли. То с нови бърчат. Как няма да стане, бе? Това е Осрам. Добре, ама че съм много скапан, някакви градички, нещо да измислим да... Багажник, какво ще да е? Колело за багажника? Багажник за колелото. Да, също. Добре, ще сложим и багажник за колелото, и багажник за багаж. Ай. Това ли ти е колата? Да. Веднага ти оборудвам. Вече може да го сваляш чикаталяс. Че направо до Пловдив, не знам. Хубаво, че е този багажник. И сега тук трябва да качим? Да. Добре, качвай го. Аз отивам към Пловдив. Чакай, пак ли ме зарязваш по средата на нищо?